Здравейте, казвам се Наси и учим в професионална гимназия град Кубрат. Здравейте, аз съм Павката. Ние сме участници в клуба "Това ме интересува", сформиран по проекта на Асоциация Интегро. Миналата година участвах на дебати в град Шумен и град Русе. Тази година не успях да се подготвя, но пък моя снимка бе класирана за фотоизложба в София. Не съм ходила никога в София, не съм се срещала никога с такива известни и значими хора. Това за мен беше невероятно преживяване. Днес имах самочувствие, че мога. Разбрах, че човек е толкова голям, колко са големи мечтите му. И аз имам вече смелост да мечтая. Среща в клуба бяха интересни, полезни, дебатирахме по важни за нас теми, говорихме за проблеми, с които се сблъсквахме. Направихме много снимки. С една дума беше интересен. Благодаря на създателите и екипа на Асоциация Интегро за възможностите, които ни дадоха. Благодаря на нашия ръководител госпожа Иванова и на екипа на Интегро. Надявам се следващата година да се срещнем отново.